Ето го новия проект. Това ще са две планки от двете страни, които ще го задържат. Ширина 40 мм, дължина 140 мм, отвора F6. Цялата дължина на хидрокрилото е 270 мм, широчината е 240 мм, с скосявания в долния край 130 мм. Това в горния край 64 мм, в долния край 46 мм. Тук разположението пак е както тук, общо 106 мм, през 53 мм е всеки център на отворите. Мисля да го изрежа от ламарина. Не видим какво ще стане. Сега ще го изрежа, за да го ползвам като шаблон. Листа от съединени два листа, 4, за да може да се побере всичко. Ето от тая страна, тук може би се наложи, се направи един разрез. И това в последствие. Ето и планките, които ще го задържат. Два броя. Ами, изненада. Ето, така се получи хидроформната плоча. Се остава да и по-оформя малко ъглите, да взема тия мустаци от рязането. На ръка ще минат с пиличката от всякъде се пак да позагладя. Ето как се получи. Остава после да зачистя ръждичките. Обрах от всякъде, където имаш отрязането, неравности. Изпилих тук ъглите. Сега ще остане да набия центровете и да се пробият отворите. Ето по тия места. В момента облепям шаблона. По този начин ще мога да набия центровете на отворите точно, за да е се измерим. Облепих с тиксо ето отстрани ръбчетата, за да може по този начин да фиксирам шаблона и после да мога да набия тук центровете, да има съосност при дупчането на отворите. Ето и тия планки са готови, които всъщност по този начин ще задържат пластината върху кавитационната плоча на двигателя. Сега ще набия центровете и после ще ги продупча. Центровете са готови. Сега и на пластината ще набия центровете по същия начин. Но ето това са двете пластини. Залепил съм ги една върху друга. Ще ги дупча успоредно, за да има еднаквост в отворите. Сега почвам да дупча отворите на самата плоча. Сега съм ги пробил. Приготвил съм тия 5 мм болчета. Разпробил съм отворите са на 5 мм и ги набивам от тая страна, тук отдолу са на квадрат. Ето, това начин ще опитам с една ръка, вероятно няма да стане, все пак ще опитам. Ето по този начин. Ето така се получиха. И трябва да си влязат директно в ето. Отворите тук в хидрофорната плоча.
Ами, ето така се получи. От другата страна. И това вече ще се вкара на място на кавитационната плоча на двигателя и ще се стегне. Нарочно използвах такива каруцарски болтове, за да има по-малко съпротивление във водата. И сега остава само да я бойдисам. Сега ще мина с обезмаслител, след което ще го бойдисам. Ще използвам ето я праймер при лигията. Ще използвам ето този спрей, черния да бъде сам. Това не беше предвидено. Ето, плочата вече е готова, изсъхнала е боята, планките към нейлите и сега предстои монтажът. Ето сега е момента на истината, да пробваме да монтираме. Така, че едната страна влизат болщата. Така е нещо отдолу. Сега ще поставя и другата пластина. Ето другата пластинка сега. Ето идеално влиза на местата. Шайбичките. Гайчиците. Гайчиците са против саморазвиване. И сега остава да ги стегна. Ами ето така изглежда. Вече напълно монтирано. Ето отделната страна. Виждате как е захванато. Доста добре и стабилно стана. И сега остава да се изпробва вече на вода. Да видим какъв ще е ефекта. Здравейте, приятели! Вече сме на язовира. Предстои ни първия тест. Него ще го направя с Сузукито. Сузуки DF 2,5 конски сили, на който съм монтирал хидрокрилото. Тестът ще бъде по-ще сваля в хидрокрилото. С хидрокрило и без хидрокрило, за да видим каква е разликата, след което ще го прехвърля на маринера. Да ви покажа.